И здравейте хора, здравейте лайфери, аз съм Денис Хайдер, за повечето от тези, които не знаят, лидерът на SSRS, а именно Splasher с Крюто. Днес ще поговорим защо нямаше толкова много видеа, дали съм се прибрал в страната. Да, прибрах се в страната за доста кратък период да свърша работата и съответно пак ще заминам за чужбина, но това вече е отделен въпрос. Тия от които не знаят, могат проследят Инстаграма, Фейсбука, Дискорда и ще разберат повече. Така. Днеска искам да разкажа няколко неща, тъй като защо нямаше видеа, защото бях се оплеснал в Fate All Server True Story, бях играл, беше уникално, нали, хареса ми поне на мене. Нямам някакви оплаквания, нямам никакви забележки, но не мога да тръгна да оценявам сървър, който, нали, както казвам, нямам база доказателства. Но днеска не сме седнали да говорим за True Story, днеска сме седнали да обсъждаме най-големият гигант от абсолютно всички сървъри в цяла България. Любимият сървър на всички българи и любимият сървър на доста големи играчи. Кой е този сървър? Точно така. Това е The Democratic City. Сега, преди да започна с абсолютно всичко, знам кои са там. Знам, че има хора като Телтрит и така нататък и мога да ви кажа лично, че аз лично на тези хора харесвам им видеята, то не е малко. Разбира се, дори им гледам почти всяко едно от техните видеа, аз лично мога да се нарека техен фен почти. Но просто това тук, което ще изкажа в момента, е моят начин на мислене, както за другите сървъри, така и за тук. Искам да кажа няколко неща, които да ви покажа, неща, които да ви разкажа за тях и да кажа своят начин на мислене. Сега, това са големи сървъри. Дай да не се лъжим, наистина това са хората, които представляват и представят българското roleplay community, показват ние колко можем и колко знаем. Ти да видиш. Интересното е в тези сървъри, в които, разбира се, играете, нали, например, слагам под знаменател NoLife, Turbo Squad, FamerShame, The Democratic, най-вече The Democratic. Това са сървъри, в които хем са най-големи, хем най-много са изложили за мене. И ще ви обясня защо. Днес ще говорим точно за най-големите гиганти. Като започна от Turbo Squad, като стане на въпроса това за парите, да, изпитите, $50 или колко беше там за изпит, FamerShame с ботовете, NoLuck с безпричините банове и така нататък и троловите в сървъра им. Сега говорим за Public NoLuck, сега не знам в оригиналният NoLuck какво е, не съм бил там, но почти във всеки един сървър аз в България съм имал Whitelist-а някога, малко поради една или друга причина и съм играл в него. Но днес основната ми тема е да се фокусираме върху Democratic, тъй като това е най-големият сървър за сега. И ще се изкажа мнението спрямо това, което аз получих от този господин 5M България в TikTok. Това видео е така случайно. Можете, значи най-вероятно не покриете това, което очакваме от вас и каквото очакваме да видим от вас, когато влезете цъкате. Иначе казано, не искаме да цъкате при нас. Схващате ли лойката? Защото ме ми се иска да виждам повече хора като пайката, повече хора да като пимпа, преуша. Дори къде тия двамата пичета при мен, повече хора като тях искам да виждам. Просто. Като десото, като салданата. Абе, направо си. Чудя се с кое да започна, с това, че вие сте обикновени, обикновени сте и ще си останете такива, докато не изградите някакъв Twitch с 5 абоната на кръст да стримвате вътре. Обикновени сте, защото нямате начин на ролплей. Може би дори да имате най-добрият начин на ролплей, както е в някои ситуации с мен и други хора.
не сте ютубър в крайна крещата и няма да ви вземат сървъра, защото иска да ви кажа с една дума, че този сървър е направен от и за ютубъри и стримъри. Вие сте безполезни, вие сте нормални хора, вие сте гледащи, само спектейтери. Може да го играете в като си отворите телефона, то там да си играете ролплеят, с една дума да си гледате оттам. С кое да започна? Също, че ситуациите им са нагласени, че ролплеят е само между полицията и генговите, че Хеванбул няма една подредена мисъл, 2-3 думи да ви каже като хората и говори за мърча си. Ясно ми е. Нека да ви кажа аз нещо. Благодарение на моята работа, на моят труд, на моето постоянство в този канал и всичко това, което нещо съм го направил за всичките шибани години до сега, мога да ви кажа с гордост и с чест, че аз до сега и една стотинка не съм взел от свой фен. И не съм и е трябвало да взимам стотинки от мой фен. Не съм лъгал феновете си, не съм ги подкарвал в абсолютно никакви номера. Нещо, което ще кажа е, че за мен аз тежко съм обиден от Демократика, тъй като това беше последната ми надежда за българският ролплей сървър и казах от титаните поне дано тия момчета се окажат прави и като разбрах за това нещо, мене ме остана под дън земя. Благодаря лично много на господин или госпожа, който и да е този човек, на 5M България, който беше така доста съпричастен да кача това видео. Извинявам се много, ако съм го убил по някакъв начин това момче, че съм взел материалът от канала, но господин или госпожа в 5M България налагаше се, просто трябваше да направя това видео и да благодаря искрено, даже ще оставя долу линк към неговият TikTok, за да можете да отидете да видите това видео. Какво да кажа, аз просто нямам думи как да го коментирам това нещо. Май ще е по-добре да замълча, обаче със сигурност е по-добре да сменя темата и да заговоря за нещо друго. Да заговоря на тема True Story, сервер в който бях 2 седмици, именно другата причина защо нямах видео, защото търсих материал за каналът, който да коментираме заедно, в който да покажа начинът си на мислене, какво мисля за тези хора. Мнението ми за True Story, тъй като го намесваме с Демократика това видео, е, че те нямат най-скъпите скриптове, нямат най-добрите ютубъри стримъри, нямат най-добрият став, обаче със сигурност нямат едно нещо, което много ми хареса, а това е, че нямат нагласени ситуации за ролплей. Евалата на тия момчета за постоянството, за трудът и за всичките скриптове, които са направили досега. Евалата за тия момчета, които изобщо се направиха труда да създадат сървър, където им писна и продължа да им пищи от такива дънокоплаци, които обичат е така да ви търпат, да ви мюкват парите много яко е така. Си правят кефа с вас, че ви крадат от парите. Те ще стават все по-богати, по-богати, ще имат още повече пари и още повече пари. Но in roleplay, какъв е roleplayът? Генг, мафия, полиция. Бам! Roleplay! Момчета и момичета. Нещо, което аз в момента направя грешка е да сравна 2 сървъра. Евалата казвам на True Story, защото съм играл вътре и ми хареса. Много ми хареса. Не съм став, нито ми е платено от тези хора да ви кажа тези думи, нито съм молен, нито нищо. Обаче, нека да ви кажа, това го направих по свое собствено желание, защото аз мисля, че така е правилно. Ако тези хора и те се провалят в бъдеще, както са направили другите по-големи сървъри, и им пожелавам на True Story да станат същите титани, както са станали, примерно да кажем, Демократик, нещо, което... Да, ако искате ми се обиждайте, ако искате ми мразете, така ли иначе съм един от най-мразените хора в цялото 5M community и на мене не ми пука, защото ми харесва да бъда мразен, това ми е целта, разбира се, е, че поне True Story останаха реални с мен. И нека да кажа, да, има мембари на SS, които са в True Story, които много така стриктно гледат около стафа, гледат доста стриктно върху нещата и съм пуснал 2-3 човека рандъм, е така из останалите български ролплей сървъри, в които се показва, че те имат някакъв начин на ролплей, имат някакъв начин, нали, на разбиране и те следят доста строго реда на нещата. Така че ако видите човек, който е много правен и много така държи на правилното, на ясното, на чистото, това най-вероятно е мембър от SSRS Crypto Splashers. Точно така, хора. Всеки добре е дошъл в Splashers, стига да бъде поканен. Това поне е реалното, което аз казвам. Не се изисква да бъдете ютубър, не се изисква да бъдете да ми плащате пари, не се изисква абсолютно нищо и няма да ви искам разбира се такива неща. Единственото нещо, което се изисква са 2 неща. Да бъдете реален и да имате мозък. 2 неща.
Нещо, което аз много държа на тях. И разбира се, да, ние сме то от името си личи какви сме сини, но все пак, благодаря за вниманието, благодаря за това, че гледахте на път и надявам се да не съм обидил тънкобидните хора в Демократик или който да е друг титаниев ролплей сървър, най-големите сървъри цяла България, че милквате пари от хората, че ги лъжете в очите, че уши им предоставяте ролплей, нещо, което години насам търсех, не можа да го намеря, но най-накрая го открих и ето на. Заповядайте, споделям го с вас. Това беше от мене. Ще се виждаме. Айде!